Приказка под гъбата. Веднъж силен дъжд застигнал мравката. Къде ли да се скрие? Мравката видяла на поляната малка гъбка, изтичала и се скрила под нейната шапка. Седнала под гъбата и зачакала да спре дъждът, а дъждът валял все по-силно и по-силно. Допълзя до гъбата мокра пеперуда. Мравчице, пусни ме под гъбата, цялата се измокрих, не мога да летя. Как да те пусна? Казала мравката. Той и за мен самата няма място. Нищо, все някак ще се сместим. И мравката пуснала пеперудата под гъбата, а дъждът валял все по-силно. Дотичала мишката. Пуснете ме под гъбата, цялата съм вир вода. Къде да те пуснем? Тук и за нас няма място. Сместете се малко. Посместили се и пуснали мишката под гъбата, а дъждът все валял и не спирал. Край гъбата подскочил с плач врабчо. Намокриха ми се крилцата. Пуснете ме под гъбата да се поизсуша, да си почина, да изчакам дъжда. Тук и за нас няма място. Посместете се малко, моля ви. Посместили се, намерило се място и за врабчо. Изскочил на полянката заек и видял гъбата. Скрийте ме! Викнал той. Спасете ме! Кума лиса ме гони! Горкият заек, казала мравката. Хайде още да се посместим. Едва скрили заека, дотътрила се кума лиса. Да сте видели заека? Попитала тя. Не сме го виждали. Дошла лисана по-близо и започнала да души. Да не би да се крие тук. Къде може да се скрие? Вратнала лиса опашка и избягала. А в това време дъждът спрял и грейнало слънцето. Всички радостно изскочили изпод гъбата. Мравката се замислила и казала. Как стана така? Отначало за мен едва се намери място под гъбата, а после се наместиха петима. Ква-ква, ха-ха-ха. Изсмял се някой. Всички погледнали нагоре. Върху гъбата седяла жаба и се смеяла. Ама че сте! Гъбата! И без да довърши избягала. Всички погледнали гъбата и се сетили защо отначало било тясно за един, а после се намерило място за петима. А вие сетихте ли се? Край на приказката.